Това е манастирска чешма с образа на Света Петка, направена преди доста години от един човек, Георги, който е жител на Калкас и който горе-долу от това време е наемател на част от манастирските имоти. Чешмата не течеше. Когато получих своето назначение тук, едва-едва капеше от чучурчето, събирахме вода в някоя съдинка. Водата не беше особено чиста, пък хората идваха и пиеха от тази вода. И аз се молех на Георги, хайде да разберем какво се случва с тази вода. Слава Богу, в навечерието на храмовия празник, смея да кажа, чудо стана. Почистиха каналите на чешмата. Оказа се, че е направена преди 22 години заедно с тази така това на светогорските манастири се казва фиала. Тук просто е придобило такава форма. Имаме още да направим по него. Но водата потече. И най-чудното е, че тази вода извира под храма. Това е манастирско аязмо. Кой знае от колко древни времена. Той просто е събрал водата и я е докарал в чешмичката. Сега тя е чиста и хората идват и наливат 10 литрови туби от свещената вода. Дай Боже, Света Петка да помага за всяка нужда на всеки човек, който подхожда с вяра и молитва към тази водичка. А има още да се направи в района. Ако се намерят помощници, ще бъде добре. Средства винаги са необходими, защото с пари е по-лесно, но може и само с две ръце да се помага или с каквото може, кой с каквото може.